Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват. В тази серия ще се спра на един въпрос, който изпраща Георги Енчев, който пита, възможно ли е скоро да видим жени в болид от Формула 1, не само по време на тестове и свободни тренировки, но и в състезание. Доколкото ми е известно, в малките серии няма така дама, която да прави толкова силно впечатление, че да очакваме скорошното и появяване във Формула 1. В по-далечно бъдеще, може би, отново ще има дами, които да се състезават в Формула 1. Наистина е странно това, че в цялата история, говорили сме много пъти, няма толкова много дами, които изобщо да са участвали в състезанията. Започваме от Мария де Филипс, после Девилота, която загина съвсем наскоро в последно време, Дезире Уилсън, като единствената дама, която спечели половин точка за 75-та година в Испания. Лейла Ломбарди всъщност достигна до най-високите нива на автомобилния спорт във формулата. Защо това е така? Защо няма дами? Е много дълга тема, много сложно да се отговори на подобен въпрос от гледна точка на съвременната Формула 1, която всички смятат за много по-лека, чисто физически, спрямо това, което е била Формула 1 през 50-те години, 60-те години, 80-те, 90-те. И въпреки това и в момента няма дами. Но причината за това е, че всъщност и интереса от страна на дамите към моторните спортове, ако щете още от картинга, съвсем не е толкова голям. Много по-трудно е, може би, от тях да се избере достатъчно силен състезател, който да продължи своята кариера. Тъй, че за момента отговор на въпрос е дали ще видим скоро отново дама да се състезава в Формула 1, по-скоро не в Америка. Знаете, направи много силно впечатление. Едно момиче с сръбски корени, което очаквахме да видим в формулата в отбора на Хаас, но и нейната кариера вече е по-скоро към своя край, отколкото в зените си. Така че и Даница Патрик няма да бъде част от формулата в близко бъдеще. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.